Регламентът предвиждаше две полувремена по 20 минути с 10-минутна почивка. Всеки от отборите имаше право на 5 смени. В тима на журналистите се включиха играчи от телевизия Видин и от радио Видин. Сред тях бяха колегите Александър Русев, Владислав Иванов, Димитър Андреев, които със своите футболни умения достойно защитиха гилдията. Като цяло матчът премина в дух на спортменство, което улесни работата на съдийската бригада, включваща заместник-кмета на общината Светослав Скорчев, който беше главен съдия, и Цветелина Красимирова, младши експерт, младежки дейности, спорт и неправителствени организации, която бе помощник рефер. В срещата изобилстваха забавните моменти. И въпреки, че не липсваха добри футболни изпълнения, в матча преобладаваха случаите, в които представителите на Видинския театър демонстрираха артистичните си умения. Журналистите пък показаха инстинкта си да са винаги в центъра на събитията. А най-важното бе, че всички участници в първия по рода си във Видин футболен матч между артисти и журналисти истински се забавляваха и смяха, което беше и основната цел на събитието. Затова бе простено, че от време на време футболният двубой преминаваше в хандбална среща, а на терена се появяваха и други видове топки, освен футболната. В крайна сметка матчът приключи при резултат 6-5 в полза на журналистите. След края на матча заместник кметът Светослав Скорчев поздрави отборите за показания спортен хъс. В интерес на истината всички се забавляваха, както видяхте, аз също се забавлявах, беше много забавно. Никой не вложи нищо сериозно в този двубой. Разбира се, позицията ми е заместник кмет е изключително сериозна. Тук днес сме за да се забавляваме и се надявам това се случва по-често, защото, както виждате, събира хора в свободното им време и всеки се забавлява. Не видях добре, но взехте ли подкуп? В кръга на шегата, да. Да, дадоха ми от театъра, артистите ми дадоха едни пари, които са 100 долара и банкноти и затова проявих пристрастие към този отбор. Въпреки всичко, те не успяха да победят. Ами, шанс. Тук не беше важно кой ще бъде победител, беше важно да се забавляват всички. Директорът на драматичния театър Дейвид Славчев обаче не прие много добре загубата и коментира срещата така. Ние като така повечето българи сме против статуквото, ако приемем за статукво по-добрият да бие, ние сме против това. Против това сме журналистите да ни бият. И категорично изразяваме тази своя позиция, ако трябва ще излезем и на протест. Значи, това е много сериозно. Това не е шега. Ще излезем на протест и ще се разправяме с тях. И ще се срещнем втори път. Имате ли претенции към съдията? Вижте, съдията аз лично го подкупих два пъти. Един път с долари, такива от театъра, но все пак долари. И един път му дадох едно сърце, като червен картон. Но той избра, че това е червен картон, а не сърце. И накрая удари топката в нашата врата, за което аз ще му държа сметка рано или късно. Славчев бе категоричен, че със сигурност ще потърсят реванш, за да си върнат на журналистите, но не уточни кога.